добра среща, уважаеми зрители! Започва втората ни мартенска среща. Наближава астрономическата пролет и като че ли ставаме все по-нетърпеливи за истинското пролетно слънце, за зелените пролетни пейзажи и за въздуха сухание на пролет. И това ще стане. А до тогава, както се казва, важно е на душата да е цветно. Цветно, пъстро, наситено, на много багри и звуци ще бъде и днешното издание на Балкан Фолк. Постарахме се и този път да бъде интересно, забавно и вдъхновяващо при нас. Ако имате желание да почерпите от нашето позитивно настроение, останете заедно с нас в следващите минути. Ето какво ще видите в днешния брой на Балкан Фолк. Днес първи в Балкан Фолк ще пеят дамите и господата от смесения битов хор към Народно читалище Напредък 1869 Пирдоп. След тях ще гледаме танцов състав Миланово към Народно читалище Пробуда 1927 село Миланово, община Своге. Днес очаквайте и песните на женска фолклорна група Надежда към Народно читалище Христо Смирненски 1925 град Садово. Време ще отделим и за един шопски танц в изпълнение на танцов състав Българче към Народно читалище Труд и постоянство 1901 село Челопеч и накрая обичайния финал. Припомнене на четирите песни от класацията ни Песен на месеца. Днес Балкан Фолк ще започне с изпълнение на смесения битов хор от град Пирдоп с ръководител маестро Кузман Кузманов. Това е съставът, който взе участие в 16-тия Черноморски събор Еврофолк и спечели първа награда в категорията Народни песни – обработен фолклор. Нека да слушаме и да се наслаждаваме на заснетите от екипа ни изпълнения на сцената в Китен.
Моника, що бабите промітали, що бабите промітали, і кокошки прерівали. Честите ви наградата, която получихте, заслужен приз. Радвате ли му се? Много естествено, радвам се страшно много. Първо, защото много авторитетно журито. Вие сте прекрасни организатори и знаете много добре, че от дълги години участвам във вашите фестивали, които ги организирате, защото перфектно ги организирате. И това е причината, която аз идвам. Второто, журито е много компетентно. В лицето на Георги Янков аз срещам много хубава подкрепа, приятелски съвети, защото той е един прекрасен музикант. За мен е аз, нали, аз съм музикант, но той е един прекрасен човек, който дава много добри съвети, специално за музика, приятелски, които, нали, човек, както е казано, че цял живот се учи и накрая си отива ненаучен, но той много добри съвети дава и затова знаете, че почти всяка година съм при вас. Много ми е приятно да бъда във вашите фестивали. Много труд сте положили. Благодаря, да. Обичам да се трудя. Нали, ще продължавам. Дори вече малко съм на възраст, но мисля да не се предавам. Пак ще се труда. Когато има нещо ново, веднага идвам при вас, защото много хубава корекция ми е маестрото Янков. С какъв репертуар се представихте тази година? Тази година се представихме с една граулска песен, много разнообразна. Първо започна от Безмензур. С много дисонанси, ние си говорихме с него на музикален език. Дисонанси се разрешават, ритмики вътре се сменят, ритмиките от 5-8, с 9-8, с 13-8, пак Безмензур, много разнообразно. Просто даже дори той си сподели, че харесва му и тази песен. Също и на мен ми хареса, защото е много разчупена. И търса нещо е така ново, по-абстрактно. Разбирате ли нещо? Другите заглавия? Другите заглавия пак са такива, с смесен хор, хубави, сложни разработки. И както казва един певец от мъжете, при нас казва: ай, колко гадно е това, бе, как ще го научим, бе. Обаче като стане много готино. Момче ти е, а бревилеле момче ти е, а бревилеле момче ти е, а бревилеле момче ти е. А бревилеле момче ти е, що стоите леле та гледате, а бревилеле момче ти е, що стоите леле та гледате, та сам наделеле не жените, но ли ефтиния умомите, та сам наделеле не жените. Абре момче ти е, що стоите леле та гледате. Абре вие, абре момче ти е, що стоите леле та гледате. Ефтеније леле умомите, ефтеније леле умомите, ефтеније леле умомите, ефтеније леле умомите. Мамо, годен да ходя под лашка.
Божи да маму години ходят, години ходят, маму либета водят. Либеле, либеле, ясно месечин, по месечин, по ясно месечин. Sam si postila, mamu, sam i siljaka, pa si prekrna, mamu, ljuda, berdana. Lele, lele, jasno mesečinko, mesečinko, jasno mesečinko. Lele, lele, jasno mesečinko, mesečinko, jasno mesečinko. Mamo ljuta berdana, nali željazno, mamo, pa je studeno. Godi me, mila mamo, godin da hodja, po Vlaška zemlja, mamo, Vlaška Bogdanska. Lele, lele, jasno mesečinko, mesečinko, jasno mesečinko. Lele, lele, jasno mesečinko, mesečinko, jasno mesečinko. И в следващите минути ще продължим с хубави изпълнения. Но сега от репертуара на танцов състав Миланово с ръководител Татяна Иванова. И този път съставът е сред лауреатите на 16-я Черноморски събор Еврофолк. От участието си в събора съставът от Миланово беше отличен и с наградата на кмета на град Царево. Нека да ги видим. Сме доволни от това, че бяхме тук на тази сцена, която много ни хареса. От години искахме да дойдем тук. Идваме на Черноморския събор и в миналите години сме били, но на тази сцена за първи път много е хубаво. Нека да припомним на зрителите от историята на танцов състав Миланово. Кой е създателят и с каква идея работите? Спонтанно се създаде преди няколко години, вече 6 или не знам вече колко. Започнахме с нашите милановски хора, Усиковски по-точно, защото така се е казвало селото преди. И полека-полека започнахме да разучаваме и други, предимно автентични хора, защото ние сме по-автентичните хора, защото и носиите ни са 100 годишни и повече, на повече години. С какъв репертуар се представихте днес на тази сцена? Днес бяхме с батута, ямболска ръченица и ситното по-старешки. С няколко думи да ги представите. Батута е от Видинска област, ямболска ръченица ясно откъде. И ситното по-старешки е наше хоро, Усиковско, Милановско хоро.
какви други участия имал състава през това фестивално лято? Какво ви се случи? Къде бяхте? Какво спечелихте? Ами най-скоро бяхме на световния шампионат, който се проведе на Свети Влас и оттам съответно получихме златен медал. И беше много, както винаги, фестивалите. Бяхме в Търново на Старопланинския събор. Тоест ние много харесваме фестивалите, организирани от ЕАФ, защото са организирани по един перфектен начин. Аз това винаги съм го казвала и винаги ще го казвам. Продължаваме напред. Следва среща и с певиците от град Садово. Ръководител на състава е Дафина Петрова. Женска фолклорна група Надежда е сред лауреатите и носителите на златен медал от Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, ежегодно провеждан в град Хисаря. Неизчерпаем е българският фолклор и в това се убеждаваме от всеки брой на Балкан фолк. Oh!
жени. Мена майка, млада за глави, млада за глави, млада за жени. Пак ми е милно и шелно за мойна малка градинка, за моен рандосилчек. Пак ми е милно и шелно за мойна малка градинка, за моен рандосилчек. За мойна малка градинка, за моен рандосилчек. Здравейте и добра среща в Хисаря. Как сте? Добре, благодаря. Чувствам се чудесно, както винаги, когато дойдем тук. Какво ви води тази година? Ами, както всяка година преди това, любовта към фолклора и желанието ни да показваме това, което можем. А какво показахте? Ами, спяхме две песни с обработен фолклор, автентични, с които се представихме, както се вижда, отлично. Доволни сме от представенето ни, както и от организацията на целия фестивал, както винаги перфектни във всичко. Благодаря ви. Какви други участия е имала състава през изминалата година? Ами през изминалата година сме участвали в Хасково на Кенана, фолклорен фестивал. Участвахме с децата, понеже имам две ученички индивидуално пеене, на първи фолклорен конкурс в Широка лъка. Широка лъка свири, пее, танцува, откъдето също бяха наградени децата. Също така в Неделино участвахме и там почти всяка година ходим. На доста места, сега просто в първия момент не се сещам за всички, но така са по-големите ни участия. След толкова много песни днес, хайде отново да се докоснем до българското танцово изкуство. Продължаваме с днес какво да е с шопски танц. Приятна изненада за всички, които харесват фолклора от тази част на малката ни, но богата на фолклорни изпълнения България. Thank you.
Велико Търново – градът, символ на българската държавност и култура. 14-18 май 2020 година. Световна купа по фолклор Велико Търново – България. И петото издание на конкурса ще даде среща на изявени вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 категории, 2 възрастови групи и по 3 критерия. Качество и сложност, визия и сценично поведение. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се участници. Заповядайте! Единни – стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. 9-ти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк – жива вода. 4-8 юни 2020 година. Хисаря. Градът на императорите, вълшебните избори и живите легенди. Организатори – Еврофолк Академи, Община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАЛ. Заповядайте! Дванайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Скъпи приятели, стигнахме и до момента, в който трябва да си припомня кои са четирите песни, които участват в нашата класация «Песен на месеца». Гледайте мартенските ни предложения. Go!
Време да си кажем довиждане, да ви пожелая слънце и приятни емоции и да не забравите да гласувате за песента, която ви е харесала най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.